Като дълго си говорихме за емотата, сега пак ще си говорим за едно емо. То обаче не е емо, а по-скоро емуто на поп-фолка. Става въпрос за грабушкото от Нотърдам Емилия, която беше така откровенна пред нашата камера, за да ни разкаже за своите сексуални фантазии. Не е това нещото, което ни очудва. Удивени сме от обекта на тези сексуални фантазии. Дълго обяснявах аз, че няма по-проста жена от фолк-певицата, ама все се намираше кой да ми опонира. Свърши се тя тая. Вече имам неопровержимо доказателство, че чалгаджийката не е бял човек и не трябва да й се дава да се вее свободно из столицата. Не са за тук, повярвайте ми. Не знаят как да се държат, бе. Прости женици са, свикнали са по селските обори и кърища да псуват като каруцарки. И в София така като дойдат, и псовнята все им излиза от устата. Особено като се доближат до превозно средство. Нали са каруцарки, та по пътя на аналогията. Ама няма такива съобразявания, че е за пред медиите, че е за телевизията, че има малки дечица фенчета наоколо. Не. Псува на майка и се секне през прозореца. Ето ви го, дами и господа, истинското неподправено лице, лицето без маска и без грим на нашенския хайлайф. Ей, сега ще видите какъв ни е елита, какви са ни звездите, ще се насладите, що е то висше общество по-нашенски. Гледайте и се червете какви селски кьотки допуснахме да се здобият със слава. Простотия душия. Липса на майка ти путката. Липса на майка ти путката. Липса на майка ти путката. Майка ти путката. Майка ти путката. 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 Да, изискана дама спор няма. Направо е готова за английския кралски двор. Но най-вече с тия обноски може да ходи точно там, за където спомена. На майка си. Путката. Путката. Путката.